Беляга да те изтряска. Аз ще те оправя теб, аз ще те оправя в TikTok. Ще я запомниш тая Анджи. Много кефя, нали? Ще я запомниш тая Анджи ти. Ще я запомниш. Абе, приятели, нема е яд за друго. Горе човека, дето ga виждате кралица, дето най-лошия го изкарвате, отиде налично, чак пари му изпрати. Колко народ пари изпратиха на та пияница? Пие, купува алкохол да се напива, както пак е пияна. Ето, пак е пияна, пак е неадекватна. И хората да те съжаляват. Кое да ти съжалят хората, бе, буклук? Кое да ти съжалят хората? Помогнете ми! Имам нужда от лекарства. Ти не си купуваш лекарства, ти си купуваш алкохол. Ти се напиваш, всека вечер си неадекватна. Всека вечер си неадекватна. Ето хората ти пишат, лъже, лъже. Ами лъже ми. Онова момче дойде Райан. Има едно възможно момче. Райан искаше да изпрати парички налично да си оправи устата, да си оправи зъбите. Почна да го напада момчето, че ни прати пари налично. Бе, кой си ти, бе? В TikTok кой си ти, бе? На кралица Елизабет салфетката дет си пръше задника ли, бе? Кой си ти да ти пращат хората пари? Чак искаш налично пари от хората. Бе, срамник! Чак искаш отлично пари от хората. Пари ли искаш? Пари ли искаш, майко? Аз ще ти дам пари, ще ти прата 2 надници. Мръснико мръсен. 30 минути аз ще та чакам тук, ще та приказвам какво ми приказваш ти на главата. Изчадие такова мръсно. Ще си знаеш мястото. Ало. Никол, хайде стига бе, майко, вече. Ще си знаеш мястото. Мястото ще си знаеш. 30 минути няма да слушам ти как ми дъвчиш. Аз не съм ти казала на теб една дума. Изчадие. Ей, сега почвам война. Сега. Ето сега. 560 човека са при мен. Сега ще те смачкам. Ще те мачкам, мамо. Ще ти махна перуката. Дета га имаш. Ще взема една клечка кибрид. Ще ти запала перуката. За нищо да не ставаш ти. На 25 декември да не се покажеш. Аз ще те нагода теб. Какво искаш? Чакай да го чуя. Какво бе? Ето един човек, който се ядосва. Какво бе? Ядосваш ли се? Що ти казвам истината? Пенка. Ти си никоя, бе. Ти не си брокерка. Ти си никоя. Няма как да бъдеш Ти си брокерка. 20 човека, ти си никоя. Нямаш това Ти си ниво, никоя. Ти си никоя. което е за брокерство. Ти си никоя в TikTok. Вече си нищо. Когато извърши Вече си брокерство. нищо. И злобей, защото кралицата ми Ти не подаде ставаш. ръка. Не. Защото жената ми подаде ръка и ми даде Сега ще хляб да отбеса ям. да им кой ще прикажеш. Това, защото ти си злобна. Много ме е Това интересно. остана така ти в TikTok. За това така ти остана. Ти си искаш ли да те взема брокерка при мен? Ела да бъдеш брокерка. Да те настана в една колиба изчадие на ада. Дето си. Ела, ти си нищо вече. Ето, ти си един грозен, алкохолизиран чичо. Ти си чичко. Ти не ставаш вече и няма да злобееш на нас, които успяваме по някакъв начин, докосваме хората, подкрепят ни хората и няма да злобееш, че човека горе дава хляб на младите да ядат. Няма да си толкова злобен педерас. Не дей си отваря устата, защото черви излизат. Пияницо, пиянде, успокой се, ни отваря устата, пиянде. Радвам се, че ти си умна от мене. Точно така, аз съм класа. Знаеш ли аз какво съм? Аз съм Ню Йорк, ти си Раднево, ти си Хърсово. Ти си Хърсово, аз съм Ню Йорк, пиленце. Разбрали ме добре? 20 минути да слушам как ме дъвчиш. Лайф даже нямаше да пусна. Лайф нямаше да пусна тази вечер. Нищо не съм ти казала на теб, пиянде такова мръсно. 20 минути да слушам как говориш. И Сузи, а защо не се изкажеш като свой характер? Защо имитираш крали? Бияса чука и отзад, бе. Ти ли на мен ще ми кажеш аз какво да правя тука, бе? Ти ли на мен ще ми се обясняваш, бе, изчадие?
Ти ли на мен ще ми казваш да ми даваш съвети аз какво да правя, бе? Ти ли бе изчадие? Ало, пиянде? Иди глътни малко да се успокоиш, пиянде. Пияндурнико, защо излъжиш хората да ти пращат да мога да си купуваш алкохол? Защо пак си пияна на мутика ти, ма? Що пак си пияна? Слушам, защо пак си пияна? А ти защо лъжиш хората, че си брокерка? Моля, хората са ме виждали от офиса, ма. Ало, ти имаш обис. От моя офис, ма. Ти имаш обис като брокерка, аз ще кажа, я покажи дипломата, че си брокер. Я бега, тук на теб ли ще се доказвам, бе? Пиянде. Ало, На теб ли ще се доказвам? Ма кой беше ти без 20 човека на лайв? Ма ти си нищо вече, бе. Ево, аз имам... Не ми показвай дипломите там, не става за нищо. Ти можеш да имаш и 5 дипломи. Пиянде си, мамо, пиянде. Много алкохола ти пречи на мозъка тука. Много алкохола. Пиянде си. Пиянде. Няма какво да ми показваш тия книжки и тетрадки. Оточи се от пиенето. Няма да пиеш алкохол и тогава ще си поговориме с теб. Айде. Така, махай го то. Махай го в TikTok, въобще нямат място и такива пияндета. Такива резили, такива излагации. За какво ми показваш там на баба ти книгите? Ти си на квартира. Тия книги са били там. Какво ми показваш книги? Ти си в състояние книга да четеш. Резил мръсен. Ти си пияна. Не мога да се държиш на краката си, бе, пиянде. Ти си пиянде, ма. Куклата Чъки. Най-страшната кукла в света. Буклукджар мръсен. Ти си се една ланджи да оправяш. Аз ще те нагода. Сега ще ти сипа да ядеш. Сега ще ти сипа да ядеш. Сега ще остава с 5 човека. Да знаеш. Шадълбан. Нали знаеш колко е гадно да има Шадълбан? Лайф с 5 човека. Куклата Чъки, дето си. Аз ще те оправя теб. Мръснико мръсен. Пиянде мръсно. Млък бе. Шът бе. Шът бе, Шаро! Шаро, млъкни! Шаро, долу! Млъкни! Млък! Да не съм те чула! Млък! Влизай в кенефа! Млък! Млък! Болен мозък такъв! Не си знае диагнозата, с жени спи, с мъже спи, травестите, педераси. Това е всичко! Болен мозък, дет не си знае диагнозата. Ти си тръгнал тук мен да ме оправиш. Абе, на кое си ми, че бе? На косите ли, на кое си мити, на поддръжките ли, на кое си мити да ти тръгна Анджи да оправяш? Ти на кое си? Искаш с жени да спи, мъже иска да спи. Кво си ти, ало? Какво си ти? Ало? Как се определяш ти? Мале, не викайте, ки ми пуснат пак 30, как и паднете вече. Алаква, нещо имам пречисли, че пак нещо ще има гърмеж вътре. Той път лъв ще фърчи. Я не викайте кой и успокойте се, педараси! Не ме ядосвайте! Ай, та празнените лъвове и с нейните 30 кама побърг. Изкупам перуката, вече ще те изкарам. Мъкнете! Ах, мръсния, ма на лайф нямаше, ти нали ма пита кралица, ще пуснеш ли? Аз нямаше да пусна лайв, 20 минути стоя в твоя лайв и го слушам топ педерас, бе. Мъкнете, имам пречута, че лъвък е пет. Млъкни, ма, млъкни, Чъки, отивай да пиеш алкохол. Бляк Грозно, мръсно чудовище. Пи алкохол, без да съм те чула да се обаждаш. Айде, 40 точки, бъдете активна! И на мен си дошла тук. Ела да ти си пара с големия чарпак. На 25 да не мога да чупиш хляб, да ти чупи главата да си чупиш. 2 парфюмчета. Алкохолик такъв. Алкохолик редовно е на черешата. Ето пак е пиян. Ето го, виж. Очите му са като петна. Отвори бе те очи така, бе, застани на камерата, бе. Пиянде. Всека вечер се наливаш. Чакаш тука гиф да ти пуснат за водка. Ще ти пуснат вибрато да се качиш на него. Мръсник мръсен. Цела вечер ще слушам аз ти како Анджи оправяш. Господ да те оправи теб. Колкото си сакат, той има защо да си сакат.
Защото завиждаш. Ти си един завистник. Ти завиждаш, ти си едно пиянде. Ти си едно пиянде, ти си много страшен човек. Ти си много страшен човек, ти си едно пиянде. Ти си завистник. Мръсен завистник. Това си ти. Ти си завистлив. Завистлив. Ти си заяде. Ти си завиждаш. Какво да я чуя? Добре, искате ли? Аз ще мълча. Ще си пиянде. Ще мълчиш, пиянде. Я въди бутилката. Въди бутилката, бе. Да се делиме се тази битка, защото става война. Вади бутилката и почвай да пиеш, бе, пияндурнико. Давайте, супер. Идеално. Аз знам, че съм супер. Аз съм номер 1. Ти не можеш да приемиш факта, че остана с 15 човека. При мен са 560 човека. Да. 560 човека, знаеш как ги събереш? Изчади е. И ти си много велика, така ли? Да, номер 1 съм сега в TikTok. Номер 1 съм. Заявявам го. Ти си номер 1. Заявявам го, че си номер 1. А ти какво си, бе? Пиянде? Дето всяка вечер се напиваш. Ти си номер 1. Всяка вечер се напиваш и чакаш хората да ти пуснат парички за алкохол. Благодаря ти, благодаря. Аз ще те опра. С мен нямаш работа, ало. Благодаря ти. Продължавай. Мен нямаш работа ти. Нито нещо съм ти казала. Добавям те даже на битки. С мен работа нямаш ти. Тая вечер ти почна да приказваш много, да приказваш. Ало, кой ти с тебе, бе, буклук, кралица? Ти си буклук! Ти си буклук, изчадие! Кой те дигна тебе, кралицата? Абе, ти защо? Каква работа имаш ти да говориш? Кой ме е дигнал? Това, виж сега. Дигнал, не дигнал. Дигната ми съм. Дигната съм. Гледат ли ма 500 човека? Гледат ма. Теб кой ки те гледа, ма? Мъртвило. Мъртвец. Анче, айде стига вече, бе, майко. Айде да се делиме. Айде. Айде, кралице, ела. Никол, айде, майко, вече. Ела, кралице. Никол, айде, майко, вече. Ела, кралице.